Може ли всичко, което познаваме, да изчезне за секунда? А може би дори самата ни планета? През дългият си живот досега, Земята е преживяла катастрофални събития, но дали е подготвена за най-страшното? Нашата планета се е формирала преди около 4,5 милиарда години от хаоса на ранната Слънчева система. Сблъсъци с протопланети, огнени океани от разтопени скали и непрестанен бомбардировачен дъжд от астероиди и комети. Един от тези сблъсъци с масивно небесно тяло с размерите на Марс, известно като Тея, дори е създал Луната. Но дори след като се е превърнала в стабилен свят, Земята е продължила да преживява катастрофални събития, които са заплашвали самото й съществуване. 5 големи масови измирания са заличили огромна част от живота й. Освен това, планетата ни е преминала през ледникови периоди, гигантски наводнения, слънчеви бури и дори опустошителни сблъсъци с астероиди. И въпреки това, животът винаги е намирал начин да продължи. Но какво ще се случи, ако този път врагът е нещо много по-могъщо? Нещо, което не просто заплашва цивилизацията ни, а може да унищожи цялата ни планета. Дайте палец нагоре и останете до края на видеото, за да разгледаме заедно един от най-ужасяващите хипотетични сценарии – сблъсъкът на Земята с китеща планета. Какви биха били последствията и може ли човечеството или дори планетата ни да оцелеят? А сега, нека да започваме. Наричани са с много имена: скитащи планети, планети сираци, плаващи планети, свободни планети и дори междузвездни планети. Тези загадъчни светове са обречени да кръстосват галактиката без звезда, около която да обикалят. Те са самотници, лишени от изгреви и залези, носещи се във вечната нощ на космоса. Вместо да следват познати орбити като Земята около Слънцето, тези изоставени светове бродят самотно около центъра на Млечният път. Според учените, в нашата галактика има милиарди такива обекти, светове, прогонени от своите родителски звезди по време на хаотичното формиране на техните слънчеви системи. Представете си планета, на която Слънцето не е изгрявало от милиони, а може би дори милиарди години. Дълго време тяхното съществуване беше само теоретично предположение, но преди малко повече от десетилетие започнахме да разполагаме с реални доказателства за тях. Първоначално те се появиха като любопитен феномен, но с времето учените направиха изчисления и осъзнаха, че броят им може да е изключително голям. Откриването им обаче е изключително трудно. Те не излъчват светлина и топлина и почти напълно се сливат с мрака на космоса. През 2020 година астрономите за първи път откриха скитаща планета с маса сходна на Земната. Година по-късно беше регистрирана най-голямата група от скитащи планети, състояща се от най-малко 170 обекта с маси от 4 до 13 пъти по-големи от тази на Юпитер. Изследователите смятат, че в галактиката ни може да има милиарди такива светове, но тяхното откриване е предизвикателство поради липсата на топлина и светлина. Какво би се случило, ако една такава планета навлезе в нашата Слънчева система? Можем ли да оцелеем при среща с такъв космически нашественик? Как подобен обект би повлиял на орбитите на планетите, включително и на Земята? Една от тези планети е забелязана на ръба на нашата Слънчева система.
Тя е с доста дълго име и се намира на около 20 светлинни години от нас в съзвездието Риби. Има приблизително 13 пъти масата на Юпитер. Това, което я прави особено любопитна, е мощното и магнитно поле, което предизвиква сияния, подобни на северното сияние на Земята. Но какво би се случило, ако такава масивна планета навлезе в границите на нашата Слънчева система? Това ще означава ли краят на живота на Земята или дори краят на нашата планета? Ако един такъв гигант нахлуе в нашата система, последствията могат да бъдат катастрофални. Междузвездният обект вероятно ще се движи с стотици километри в минута, а ако Земята има нещастието да попадне на пътя му, тя ще бъде напълно унищожена. Въпреки това, пространството в Слънчевата система е огромно и шансовете за директен сблъсък са малки. Вместо това, най-вероятно, скитащата планета би предизвикала хаос в орбитите на всички планети. С маса 13 пъти по-голяма от Юпитер, нейното гравитационно влияние би било колосално. Планетите в Слънчевата система, включително Земята, биха започнали да следват по-елипсовидни орбити, което би имало ужасяващи последици. Земята, например, се намира в сравнително тясна обитаема зона, където температурите позволяват наличието на течна вода. Ако орбитата й се промени, дори незначително, условията за живот могат да се превърнат в кошмар. Ако Земята се доближи твърде много до Слънцето, ще последват кратки, но изключително горещи лета, последвани от дълги и сурови зими. В тези екстремни условия селското стопанство ще стане почти невъзможно. Кратките лета ще ни оставят с по-малко време за отглеждане на реколта. До края на първата безкрайно дълга зима човечеството може да бъде изправено пред огромен недостиг на храна и дори изчезване. Възможно е дори да навлезем в нов ледников период. Вместо да се тревожим за глобалното затопляне, ще трябва да се борим с мразяващо глобално охлаждане. Парадигмата на енергийните ни източници ще се промени. Вместо да се опитваме да ограничаваме парниковите газове, ще търсим начин да задържим възможно най-много топлина на планетата. Слънчевата енергия, ефективна през кратките изгарящи лета, ще стане почти безполезна през дългите зими. Но това не е най-лошия сценарий. Ако Земята бъде напълно изхвърлена от обитаемата зона, тогава температурите ще спаднат драстично. Цялата вода на планетата ще замръзне, а с нея и по-голямата част от живота. Единственият начин за оцеляване на човечеството би бил животът под повърхността, близо до земното ядро, където топлината все още ще е достатъчна, за да поддържа минимални условия за живот. Но ако съдбата ни е още по-жестока, ако скитащата планета не просто наруши орбитата ни, а се е насочила право към Земята, последният път, когато планета с размерите на Марс се сблъсква с Земята, ударът е бил толкова мощен, че е изтръгнал част от младата кора на нашата планета и я разпръснал в космоса. Гравитацията събрала тези отломки и създала това, което днес наричаме Луната. Но този път няма да има втори шанс. Няма да остане нищо, само огън, разтопена скала и безкрайен хаос. Ето как би изглеждал този край. Независимо от огромната скорост, с която скитащата планета ще се приближава, катастрофата няма да се случи за една нощ. Едва ли ще чуем нещо от новините за приближаващата опасност, поне до момента, в който
тя не стане видима за всички. Ще се вземат мерки за безопасността на само определени хора, чието спасение би било възможно далеч от планетата ни. Но няколко седмици преди удара всичко ще се промени. В небето ще се появи непознат обект. Ще виждаме как размерите на планетата, идваща към нас, бавно, но сигурно се увеличават. Плашеща гледка в небето над нас. Първоначално ще изглежда като малка точка в небето, докато един ден стане голяма, колкото луната. Ще изглежда сякаш всичко се развива сравнително бавно, но това е илюзия, създадена от мащабите на космоса. В действителност, планетата ще лети към нас със скорост от 11 км в секунда. Когато навлезе в орбитата на Луната, ще започнат първите катастрофи. Гравитационните й сили ще предизвикат приливи и отливи 8 пъти по-високи от сегашните, а крайбрежните градове ще бъдат пометени от огромни приливни вълни. Но това ще бъде само началото. Броени часове преди сблъсъка, гравитацията на двете планети, привличаща ги взаимно, ще увеличи скоростта на приближаващата планета. Тя ще достигне 60 км в секунда. Докато Земята ще се тресе под напора на невиждани катаклизми, мегацунамита, бури с невъобразима сила, урагани и торнада ще пометат всичко по пътя си. Дори няма число в скалата на силата на бурите, с което да се опише тяхната мощ. Ако не сте сред малцината късметлии, които ще се озоват на космически кораб, времето ви на тази планета е на път да приключи. Минути преди сблъсъка, скитащата планета ще навлезе в атмосферата ни. Ако сте оцелели досега, въпреки бурите, вулканите, земетресенията и цунамитата, ще видите как тя изпълва цялото небе. Секунди преди удара, атмосферите на двете планети ще се компресират, създавайки ослепителна светлина. Топлината ще бъде толкова екстремна, че всичко в зоната на сблъсъка ще се изпари мигновено, а останалата част от Земята ще се разтопи в нажежена магма. При удара, триенето между двете планети ще създаде стена от свръхнагорещена скала, разпръскваща се във всички посоки. Вълни от адски огън ще обхванат повърхността, докато вътрешното ядро на Земята ще започне да се разтапя отвътре навън. И тогава ще настъпи краят. Ако по някакъв начин сте се измъкнали с космически кораб, ще станете свидетели на най-грандиозния космически катаклизъм. Масивните останки от двете планети ще бъдат разпръснати из Слънчевата система. Някои ще се сблъскат с други планети, други ще бъдат изхвърлени в междузвездното пространство. От някогашния дом на човечеството ще остане нов астероиден пояс, обикалящ около Слънцето. Няма да има и следа, че някога е съществувал интелигентен живот в тази система. Скитащите планети са загадъчни и ужасяващи. Техният потенциал за разрушения е колосален. Макар че шансът някой от тях да посети нашата Слънчева система да е малък, последствията от такова събитие биха били ужасяващи. Нашият дом, Земята, съществува в деликатен баланс, който дори най-малкият космически нашественик може да разруши завинаги. Въпреки това, ако скитаща планета с размерите на Земята или по-малка навлезе в Слънчевата система, тя дори би могла да бъде привлечена от гравитацията на Сатурн, превръщайки се в една от многото му луни.
Надявам се, че видеото не ви е оплашило прекалено, а вместо това сте успели да му се насладите. Ако е така, дайте палец нагоре и го споделете с приятели. Така помагате изключително много на канала ми, за което ви благодаря. Също така, не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката, за да получавате известия за бъдещите видеа. А до тогава, ако този апокалипсис не ви е бил достатъчен, може да гледате някое от другите в плейлиста отдясно. А ако космоса и екзопланетите са вашата страст, натиснете на видеото отляво. Благодаря за вниманието и до следващият път.